Едно хубаво поздравче за всички тарикати в чата. Има ли тарикати в чата да ва чуя, бе? Ръцете горе, мазна! Айде! Не очаквах такъв хит, нали? Слаб дейкуп. Шматки! Мазна! Имаше смете за напред. Мазна! Споко само. Или? I'm so sick of this. No Zonia, enemy support by the way. What is my Q? Oh. Well. Не, няма да спираме стрима, аз идвам да правя предмишница он стрим. An enemy has been slain. An ally has been slain. Oh yeah! Oh yeah! Oh yeah! Oh yeah! Малко... Окей. Почвам играта. Please. Please. Doubt me. I love that. An ally has been slain. Добре, Нидали. Да си го платиш на гроба, между другото, то херот. О, аз го стъннах, what? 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 В първи клас върнат... Само няма чертаеш, Лазаре. Лазар Ангелов, споко само. Боже мили господи. И сега? Сега чакам до края аз. Аз имам още нове, Брадли. Ой! Какво правя? И съм файн. Мерси за играта. Хайде да го лапате всичките, между другото. Ама вие го виждате ли, бе? Аз не го виждам, че го виждате. Ама той ме гаври, между другото. Той иска просто да стръгне, сега ще скочи. Както казах. И ще стръгне. No way. Добре. Сега го гледаш, не е тук, не ми е на масата. Сега ще пробвам. Това ако фейлнеш е много жалко, между другото. Ета песен. No more. Ета песен. No more. И само трябва да се я пусна от телефона. Ако ми дойде на бюрото е GG, между другото. И ще е било успешно всичко, което съм говорил. Ако не, съм най-жалки. О, shit. Всъщност трябва да се увелича. Защото какво? Защото какво? Половин час динена! Толкова. Сваляйте скобата! Сваляйте скобата! Ще ви дам лайвовете Три шлювци! Така ли? Бог да ти даде само гадости, смърт да ти даде! Не само гадост. На тебе война загубен! Точно така. Ето ви смъртливите пари! Да, и какво да се пие? Ето, пийте си ромашки! Така. Пийте къс! Така. Обяснявате! Обяснявате! Мама ви де, батолна! Ето ви парите, махите с тука! Смъртливци! Така ли? Така ли, смръдло? Я тогава да ви видя дали ще е така. Дай ми Давай ми касовата касовата бележка. бележка. Ето ви Давай ми я! Давай ми я. Смърдло! Дай ми касовата бележка, смърдло! Ето ви касовата бележка. Дай ми я, бе! Nice to nice try, Riven. On a gathering storm comes a tall, handsome man in a dusty black coat with a red right hand. Holy shit! Goosebumps.
he's a man, he's a ghost, he's a guru. They're whispering his name through this disappearing land, but hidden in his coat is a red right hand. Здравейте, аз съм Frostsize. Ама на кодом я разпочу. А това е много по-добър от тебе. Намали ги. Това Вай... В смисъл, по-малко ги направи. Чакай, че Вай е много по-добър от мен. Това Вай е много по-добър от тебе, братле. Това Вай е много по-добър. Разпочу. Ама на кодом я разпочу. Ама на кодом, ама на абсац, ама на скидим. Ето. Аз този клип няма да го гледам, между другото, защото... Because... Боже, този фол! God фол!